Здравейте, приятели, и добре дошли във вторият епизод на нашата поредица, където разсъждаваме мачовете между отборите на Италия и Белгия. Италианците започнаха доста добре в началото на матча, доста повече атакуваха вратата на Тибо Кортуа и те стигнаха до гол. В делото в началото на матча италианците доста повече владееха топката и те стигнаха първи до гол във вратата на Тибо Кортуа и автор на гола беше Матео Дармиан, който излезе сам срещу вратаря с един изключителен пас, мисля, че на Кейлин или там на кой беше, един защитник. И той излезе сам срещу Тибо Кортуа и нямаше как да сгреши. След това италианците отново почнаха да атакуват, не се затвориха в матча и стигнаха още положение, но успяха да реализират. И така завърши второто по време и Белгия имаше там някое положение. Дойде ред на второто по време. Белгийците доста по-добре влезоха в второто по време, повече атакуваха, но Италия не се даваше. Много добър мач направи Раджа Найгуан, който имаше много хубави удари към вратата на Джанлуиджи Буфон, но голове нямаше за Белгия. И в краят на матча белгийците искаха гола, имаше корнер за тях към 90 в първа-втора минута и Джанлуиджи Буфон мисля, че боксира топката, тя попадна на крака на футболист на Италия, той напредна. Защитниците бяха на Белгия малко, защото те искаха да изравнат и така стигна до гол. Футболист на Италия подаде мисля, че на Антонио Кандрева и той видя сам футболист, който се намира горе-долу около малкото наказателно поле на вратаря, клопна му топката и той от воле я вкара. Върши матча, Италия победи Белгия и да, надявам се клипът ви е харесал, абонирайте се, харесайте клипове и следващия матч очаквайте матчът между Португалия и кой беше Ирландия ли мисля, че между Португалия и Ирландия. И до скоро!